Алфа курсът се провежда в продължение на повече от 26 години. За първи път започва в края на 70-те години в англиканската църква Холи Тринити Бромтън, която се намира в централната част на Лондон. През 1990 година бившият адвокат Ники Гъмбъл поема отговорността за развитието и приложението му. През годините Алфа курса се превръща в неразделна част от църковния живот, като има за цел да запознае хората с основните принципи на християнската вяра. До момента в Алфа курса са участвали повече от 13 милиона души и се провежда в повече от 163 страни по целия свят с подкрепата на различни християнски деноминации. В края на миналата година в България се състоя втората православна Алфа конференция. Основни гости и говорители на събитието бяха епископ Санди Милър и самият Ники Гъмбъл. Присъстваха повече от 80 представители и свещеници, както от Българската православна църква, така и от съседни страни. Съдържанието на Алфа курса включва теми като кой е Исус, как да имаме вяра, как да се молим и да четем Библията, какво представлява църквата и много други въпроси, които всеки един човек си задава за смисъла на живота, произхода на злото и страданието, както и има ли живот след смъртта. Това е основната роля на Алфа курса – да помогне на всеки един сам да достигне до отговорите на тези въпроси. Ето какво сподели с нас един от участниците във втората православна Алфа конференция в България. По отношение на Алфа курсът, който се проведе на 18 и 19 ноември тук в София, мога да кажа, че и аз отидох на него с известен скептицизъм, така и с не кой знае какви очаквания. Но в крайна сметка видях, че прилаган на православна почва, както това вече е направено на други места, например в Румъния и в Русия, той може да даде определено добри плодове по отношение на една нова евангелизация за онези хора, които са кръстени в православната църква, но които по един или друг начин са отчуждени от нея. Много пъти църквата ни е критикувана, че е малко отчуждена от хората, че не е така контактна, че не е така близо до обществото и до неговите нужди съвременни. И ми се струва, че тези курсове биха могли да са един така пробив точно в това отношение. Така съм благодарен на Негово Високопреосвещенство митрополит Домитиян, както и на архимандрит Йосиф, които са приели при сърце тази идея. Хубаво е на този курс, че би могъл да бъде провеждан и някъде другаде, примерно в някаква столова или в някаква зала, където евентуално свещеника прецени, където е възможно. Той може да бъде проведен дори в нечий дом, където има подходящи условия. И затова аз лично съм удовлетворен от този курс, който посетих. Научих много важни и интересни неща. Не толкова в духовно-религиозно отношение, колкото в практически план. Как най-достъпно, най-леко да се общува с нашите бъдещи въцърковени християни, на които църквата в крайна сметка се опира, които са в нейната основа и за които тя е стълб и крепило на истината, на вярата в нашия Господ Исус Христос.